Не, няма да стане. Не стане просто. Мама, погледай малко. Добре. Слънца, ама погледнете, бе! Полека, Лелю, полека, не тъй, внимавай къде стъпваш, да не се удрати, Лелю. Така. Его и чалито пристигна. Бека ли леве, бека? Бека ли леве? Връщайте се хубаво, Лелю, и внимавайте да не се настъпвате. Чакай, Лелю. Само секунда. Айде, махнете на камерата.